Здравейте, приятели на спорта, фитнеса и груповите тренировки! Както вече всички сте разбрали, преустановихме работа за неопределен период от време. Надяваме се този период да бъде кратък, а след него отново всички заедно да се върнем към нашите социални дейности и живот. Нека през времето, когато не се срещаме, да спазваме всички правила и да не прекъсваме връзката спорт-здраве. Ние и аз специално ще записваме тренировки в домашна обстановка и макар по този нестандартен начин, вие ще може да тренирате с нас и мен. Следете нашата Facebook страница, бъдете здрави и вярвайте, че много скоро ще се срещнем отново в залата. Благодаря ви! Yeah.